Коя година влезе нашата държава в Европейския съюз? 2007. Какво за теб представлява Европейския съюз? Много държави сплетени помежду си, които си помагат. Промени ли се нещо в живота ти, откакто страната ни стана членка на Европейския съюз? Да. Какво се изрази тази промяна? Това, че мога да пътувам извън България, например, лятото ходех на плаж в Гърция. Смяташ ли, че България може да достигне стандарта на западноевропейските страни, като например Италия? Не. Защо? Там хората са по-организирани, а България никога няма да сме такива. Как според теб Европейския съюз ще повлияе на твоето бъдеще и това на връстниците ти? Много да уча в чужбина, много да ходим на екскурзии по-често и на по-големи извън България.